И докато да ида да й донеса храна и вода тук да си има, легнала върху яйцата, ама така като гледам тия, защото е по-дребничка, ще извада 3, за да може добре да ги покрие. То така или иначе не всичките са така хубаво. Нали, по принцип за инкубация се отделят не най-дребните, най-ядрите, да не са много такива тесни. Нали, правилно оформени яйца, среден размер. Та ще извада 3 от тия неподходящите, за да може да покрие хубаво другите. Сега знам, че няма да си много доволна, но ще искам да взема 3 яйца. Дай тук да пръкна. Спокойно, добро момиче. Така, от тия искам това. Това. И гледаме колене баш. Башло. Те това ми се струва тесно такова. И това взимаме и остават 2, 4, 6, 8, 10 яйца на такава малка кокошка са добре. Тук да ръснем малко от този материал за пудрата против бубите. Айде, заповядай. Легни спокойно. Айде, оставям те на тя. Браво, оставиха 5 минути и ги я покрила добре. Сега тук меркам ъгълчето на едното, ама мисля, че ще се намести. Браво на момичето. Сега, понеже имам така един проблем с кокошинките, който постоянно се боря с него, ама все не му намирам крайно решение. Утре ще ида да взема от ветеринаря едни капки да й капна на врата, да не я изядат докато лежи тук. И така, айде утре ще покажа пак. Чао за сега.